Путин терорист! Путин терорист! Путин терорист! Тук е Руса! Тук е Руса! Ето ги и нашите бюлетини, приятели! За мен опасността идва от там, че европейците, може би цялото човечество, е забравило, че подобни неща в нашата история вече са се случвали и почти по същия ред дори са се случвали. С диктатура дошла на власт привидно със свободни избори, взела цялата власт в последствие и с инструментариума на пропагандата успяла да установи абсолютна власт в съответната държава. Не говоря за Русия дори в момента. И други държави са идвали на власт с терористични режими, твърдейки, че е време да възстановят миналата слава на своята родина. И в други държави са идвали режими, които са казвали, че упадъчна цивилизация трябва да бъде преборена. Упадъчна цивилизация, каквато е европейската в момента според руската пропаганда. Според руската пропаганда, европейската цивилизация е онази, която трябва да бъде заличена и която трябва да бъде преборена. Освен това, и в предишни времена са се случвали режими, които превземайки цялата власт в една държава, са успели да военизират нацията си психологически и военно, до степен да не им остава нищо друго, освен да използват многократно произведените вече оръжия. Специално за Русия трябва да припомним, че това, което виждаме сега, е само поредната от множество войни, които реално се водят от както Путин дойде на власт. От 2008, от първата война в Грузия, от военизирането на Армения, наръсването и в буквален смисъл на думата с военни бази. Първата война в Украина през 2014. Ако внимаваме какво точно се случва в Русия, начина по който нацията се милитаризира, икономиката се милитаризира, външните отношения се милитаризират, търсят се врагове в малцинствата. Задаваме няколко въпроса. Всичко, което до тук казах, бяха 6 или 7 въпроса, които отговарят на 6 точки от общо 14, с които Умберто Еко описва фашизма. Така че трябва да е ясно, че ако и останалите начини, по които той описа фашизма, сега мога да ги изредя, ще установим, че има почти пълно съответствие между това, което представляваше фашизма от 30-те години и това, което е диктатурата на Путин в Русия сега. А ако допуснем, че това, което се случва в Русия в момента е фашизъм, трябва да сме наясно, че в Европа в момента има действащ фашистски режим. Един единствен действащ фашистски режим. Една единствена истинска фашистска диктатура и тя управлява в Кремъл. Путин терорист! Путин терорист! Путин терорист! Путин терорист! Путин терорист! А на българските власти казвам отново, подкрепата за Украина не е значка, която да си слагате на ревера, за да се правите на евроатлантици. Подкрепата за Украина е кауза, за която трябва да се бориш всеки ден. И тази кауза изискваше днес тази секционна секция да бъде забранено. А ние гражданите, вие да организирате и да ни призовете да излезем тук пред посолството. Тук е Москва!